Здравейте на всички! Останете с мен, за да направим една поддръжка на геолак. Ето ги ногтите на моята клиентка, които, както виждате, са доста израснали. Вече са на почти месец, в идеално състояние. Така трябва да изглеждат ногтите на вашите клиентки след толкова време. А тук вече започвам с свалянето на стария материал, нокът по нокът, като внимавам да не нараня нокътната плочка. Съответно, скъсявам и ногтите, които вече са израснали в желаната дължина на клиентката, като не използвам много груба фреза, за да може да не се запарва върху ногтите отгоре и да не причинявам дискомфорт. А тук се връщам, за да премахна един въздух отдолу под гелака, който се е появил вследствие на огъване или някакъв вид удар. И тук последно вече си скъсявам дължината. Тук започвам вече да избутвам кожната гънка с дървена пръчица, за да мога да отлепя кожата от ногтя и да ми бъде по-лесно, когато започвам да премахвам мъртвата кожа от ногтите. И вече тук с ринга започвам старателно да издърпвам мъртвата кожа, или казвам иначе птеригиума по ногтите, който понякога, както виждате, е доста упорит и има много, много, много замахане. И с движение нагоре и надолу, ето тук един малко по-бавен кадър, махам всичко, което виждам. И любимата част, поне на мен, слагам си подръчката и захващам с фрезата. Първо минавам от едната страна, в случая съм започнала от дясно наляво да премахвам кожата. След това включвам пилата на ревърс и минавам от ляво на дясно, за да мога да изчистя максимално добре ногътя, за да няма бъдещи отслоявания в зоната на кутикулата. И тук моята любима част, не само на мен, а на клиентките ми, изрязването на стърчащата кожа, която сме повдигнали по-рано с фреза, и внимавам да не разрежа или нараня кожата, която в момента е повдигната, за да не създам дискомфорт на клиентката и да внимавам да не създам някаква инфекция по кожата. И тук топчето, неизменна част от моята работа, заглаждам всичко, което е изрязано и избутано, за да може да няма напуквания на кожата в бъдеще. Ако сте виждали стърчащи напукана кожа, да, това се случва понякога от недобре почистена кожна гънка с тази фреза. И минаваме вече към оформянето и заглаждането на ногтите. В случая тук използвам пила 100 на 180 на Stalex, а клиентката ми избра да си запази формата, в случая квадрат, нейната любима форма, така че избрахме да си я оставим както си беше. Съответно, заглаждам, премахвам нещо, ако не ми харесва по гел лака. Една стъпка, която по принцип никога не пропускам. И вече минавам с заглаждането на ногтите и надраскването на повърхността, за да може да подготвим ногтите за гел лака. Използвам буфериращата пила на Stalex, така че ако не сте я пробвали, пробвайте я, заслужава си. А тук пропусна да кажа, че имахме два изградени ногти, така че тук заглаждам отдолу гела и минавам вече на праймера, като предпочитам винаги да използвам киселинен праймер. А това са базите, които днес ще използвам. Те са на марката Hit Nails, като отскоро съм им фенка, а това е техния бондер. И сега вече си полагам праймера и на всички ногти съответно и ще изчакаме едно известно време, докато изсъхне и побелее. И вече минаваме към базата. Използвам Fiber база, един много добър избор за ногтите като цяло, подходяща за тънки чупливи до здрави и дебели ногти, както в случая е моята клиентка с такива ногти. И тук вече си слагам цветната база в един много, много сладък телесен нюанс, като започвам да изравнявам нокът по нокът, за да може да си направя един лек апекс с гел лака, който да пази в бъдеще време от удари, ако има някакви, нали, съответно всички сме работещи жени, вършим домакинска работа и смятам, че това е вече една неизменна част от направата на маникюра с гел лак. Така че продължавам с следващите ногти, средния,
показалеца. Вече, както виждате, и цвета е много, много, много красив. И си издърпвам базичката с четчица. И ето го палеца. Тук вече може да видите нагледно как става, нали, най-лесно изравняването. Така че обръщаме нокътя, проверяваме дали има нещо, което трябва да коригираме, ако нещо се е разляло, и минаваме нататък. В случая сме избрали да направим омбре и днес ще пробвам ето тази палитличка с пудрички на Crystal Nails, като ще направим омбре на всички ногти. Използвам и ето тази гъбичка за по-лесно нанасяне и един бял гел лак, който ползвам за френски, който е един доста наситен бял цвят и прави френския абсолютно лесна работа. И нокът по нокът започвам да си правя френския, като на два нокътя сме решили да направим една декорация, която започвам да я правя в момента. Абсолютно абстрактно, нещо, което ми идва така от сърце, и всъщност гледахме една снимчица като вдъхновение, за да може да направим този дизайн с бяло. Рисувам си декорацията, запълвам си вътре с цвета и преминавам към последния нокът, който решихме да бъде с френски. Отново, за да може да завършим маникюра. И както виждате, старателно внимавам да бъде всичко перфектно, идеално като нанасяне и да няма прозрачност по френския. И крайната стъпка, слагаме си топ лака, за да може да видим какво сме направили и съответно знаете изненадата накрая, как всичко блесва като дизайн. И с един прозрачен гел решихме да направим едни такива линийки, които напоследък са доста модерни в нейл арта. Аз ги оприличавам малко на тези тип, ако се сещате, мидените декорации. И продължавам с едни топчета и тук съм решила да ги фиксирам набързо, за да няма някакво разтичане, докато правя и последния нокът. И тук си слагаме едни топченца и тук завършваме отново с тези, хайде да ги наречем този път, тип мидени лентички. И ето го крайния резултат. И момичета, ако искате и вие да имате такъв красив маникюр, не се поколебайте да се свържите с мен и да ме последвате в Инстаграм. Чао от мен и до нови срещи!